Exclusive online partner of the WSOP Europe. Не може да играеш с такъв дух, ако така продължава да, с такъв дух да играем и по този начин, нещата не са добре. Цяла седмица говорим, че Ботев трябва да има друг дух, като не може да минем табелата на Пловдив и отбор да изглежда по един начин с Черно море и по друг тук с Локомотив. Въпреки всичко, бяхме натиграни, но въпреки всичко имахме своите шансове и мога да кажа, че елементарни грешки при головете. Допуснахме, не съм сигурен за тези положения, отменените голове, държа да видя ситуацията и тогава ще ги коментирам. Ще имате ли да добавите? Колеги, въпроси към Сенска? Може да става въпрос за криза в футбола, все пак криза в единрава? Криза? Да, може да става въпрос, тъй като аз не гледам резултатите, по-скоро гледам представянето на отбора. Това е нещо, което мене ме интересува. Но днешното представяне определено не ми хареса. Exclusive online partner of the WSOP Europe.